днешното видео ще отворим тази голяма пратка от Тему на стойност 100 лева. Да започваме. Този път съм си поръчала много повече неща от предния път. Така си мисля но всъщност са на същата стойност, т.е. 100 лева. И започваме. Ето така. Аз няма да гледам. Така. Тъй като, както виждате, в момента се намираме в градината на село. Съм поръчала доста неща и за самата градина и едно от тези неща е това с коктейла Мохито. Мисля, че би се вързал доста добре с дървесните елементи, които ще ви покажа после. Така че го отделям на страна. От това съм доволна. Много хубаво, продължаваме. Нещо голямо. Това са такива лимончета. Тях също ги поръчах тук за градината. И честно казвам, основната идея на видеото беше да са артикули само за градината. Обаче после си харесах и някои други неща и реших да ги поръчам и сметнах, че ще бъде интересно да ги видите. Така че да видим лимончетата. Интересна държа, бих могла да нарека. После ще намеря къде да ви ги закрепа и после ще намеря къде да ги закрепа, да ги закача и ще ви покажа. Добре. Това е стиха за камерата. Хора. Сега може да отменим баба от това да ме снима, ако това работи. Добре, значи, ето така изглежда. И сега да видим. 2000 years later. Окей, хора, включихме го. Мисля, че ще да се пребия. Мисля, че телефона е добре закрепен. Надявам се да не падне. Така че до края на видеото ще тестваме този статив, защото баба вече е отменена от снимки. И сега продължаваме с анбоксинга. Добре. Така, тук съм още някакво. Аз не четох опътването. Ето по опътването. Аз не го четох, ама... Кой чете опътването в днешно време? Окей. Тему. Това не беше така разлика. Тему, ще ми обясните ли защо това беше така? Такова. Продължаваме. Окей. Това са... Аз какво ще ги снимам в по-близък план. Ето това са някакви гъбки. И те отново са тук за градината на село. И сега ще пробвам да ги отворим. Добре. Аз ще пробвам да ги таковам. Не са много реалистични. Не са много реалистични, хора. Хора, изкуствени ногти, най-накрая. Значи, поръчала съм си бая комплекти изкуствени ногти. Това са едни от тях и между другото, не знам дали помните, но и в предното такова видео Тему Хол бях също с изкуствени ногти. Така че към края на това видео мисля да си ги сложа. Значи, това са много яки, честно казвам, много ми харесват. Само че не знам дали ще ми станат. Така като гледам. Да, но... Ще видим. Добре, продължаваме към децата. Това са лепилата за самите изкуствени ногти, приятели. Ето така изглеждат. Окей, хора, това е за баба. Както ви казах, аз съм на село и баба си отглежда малко по-нататък в градината. Баба си отглежда домати, краставици, пипер, какво ли не, коприва, разни овошки, малини, какво ли не. Каквото сетите, баба го отглежда. И тези ръкавици, мисля, че ще са и от полза. Сега ще ги... Знаете ли, хора? Мисля да не ги отварям. Така да ги дам директно. За благодарност, че ми беше оператор. Аз сега малко ще дръпна камерата по-към мене, за да може да виждате по-добре нещата. Хора, закрепихме го. Вече телефона е по-близо до мен. Мисля, че да се справя до тук доста добре. Продължаваме. Тему, моля ви се. Не знам това от склада ли е така, някакъв проблем с транспорта ли имало, ама... Хора, тук аз съм си виновна. Не се чила, телефона ми падна. Окей, пише гласи, това са очилата. Поръчах си между другото на чевичуа, ама те са фейк и няма да ги използвам за истински чевичуа.
очила, само за декорация. За главата, окей, те са 300, окей, първи. Само искам да пробвам да ги сложа само и след това си ги свалям, разбира се, няма да ги нося, както вече казах. Окей, изглежда много странно, но на главата ми ходят. Не, хора, това е много забавно. Това е едно от най-забавните видео, които съм правила някога, да не кажа най-забавното видео, което съм правила някога. Окей, същите черни, но кръгости. Това са на очите. Не ми харесва. Изглеждам като някакъв таен агент. Но на главата ми хода. И продължаваме към третия и последния тип от нашата смачкана опаковка. Това са тези. Главно на първичава скочок. Изглеждам много странно. Изглеждам като някаква диско дива. Продължаваме. Тему. Ама моля ви се! За втори път! Чакайте така да си видим. Но нека видим какво се крие вътре. О, това е мини вентилаторчето! Окей, а то ми трябва да бъде. Наистина е мини! Очаквах да е по-голям. Тъй като няма батерии, хора, не мога да го тествам сега. Но ние продължаваме напред. Още един октяци. И тези май няма да ми станат. Не знам. Изглеждат яко, ама май няма да ми станат. Ще трябва да ги пробвам. Окей. С черешки. Много са сладички. Продължавам така и топачка. Какво си харесвам? Хора, още ни гъбки. Също като предните, както казах, малко разровно. О, за това много се вълнува. Хора, това е кълъв за телефон. Буквално той се вързва много добре с wallpaper-а ми. Къде? Добре, окей. Това трябва ли да е така? Може ли някой да ми обясни това трябва ли да е така? Иначе към другото нямам забележа. Макар че гледам той от другата страна по същия начин, така че едва ли такъв проблем. О, хора, забравих си взема микрофоните. Много се извинявам, ако не ме чувате. Приятели, дано ме чувате, защото си забравих микрофоните. Това видео ще е без микрофони. Хора, много съжалявам, но сега не знам къде са и нямам време да ги търся, защото много се вълнувам, искам да разпаковам пратката. Окей, кълъв е готин, харесва ми, вързва се с wallpaper-а ми, после ще го тествам. И ще ви кажа дали ми пасва, но не справя. Тему. Моля ви се, Тему, за трети път. Защо? Хора, това от транспорта ли или нещо друго? Аха, тук сипваш вода и това се зарежда с USB. Ясно. Ще го бъхна вътре и като го заредим, ще го тестваме. О, хора, това е за гривнички. Това е за гривнички да си правя маниста. Винаги съм искала такива дълги... Ох, чакайте, само не го скажам, че... Не, съм на Китай. Такива дълги... Такива дълги нанизи с маниста. Винаги съм искала такива. Тъж имам да си правя гривнички. Между другото, вече съм качила видеото, в което с моята приятелка продавахме гривнички, така че може да го изгледате след това видео. Сега продължавам напред, ако ще изгледам да стана на нищо, не да показвам. Добре, че ми се вижда само лицето. Ето я. Това тук са опаковки, не знам какво е вътре. Айде, това го виждаме. Още един чипчик. И този път те са бая дълги. Още един чипчик. Някаква табела. Имаме и канапа към това. Да изложим някъде в майгарда. Там взех за днеска. Така че ще го използвам. Ще го закача някъде.
Хора, после ще сложа всички неща и ще ви покажа как стоят. Продължаваме към нашите неща. Хора, аз това си го представих да е 3D. Не да е това. Така. Му бясна. Не съм ви бясна. Другите неща са окей, като изключим гъбите и това. Хора, очаква да се скрие някакви пластмаси, не е това. Да, изглежда яко така, дали само не си го представях така. О, това е такова сламчици. Взимате балонче вътре и го надувате. Така, добре, значи, вътре имаме такива, като пастички. Ще си извадим... ленчи. Добре, значи, доколкото гледах там по някакви реклами, да, е така. Хора, стана нещо! Хора, I'm very доволна. Чакай се пробвам да допре. Окей, хора, интересно. Интересна придобивка. И сега, доколкото видях, трябва да мога така да го откача. Какво насекомо тук ми бръмбъци като главата. И да мога така да си играя с него. Искам да го спукам. Хора, да ми е много добре. Пукането по-хубаво от надуването. Не, къде отидеш? Не. Хора, ще ми попада по това. Не! И като бонус бутнах сатива. Нашето място за отваряне на джаджите е тук. Окей, това нещо ми харесва. Така, но ние продължаваме. Окей, още едни супер сладурски ногти. Ако не са ногтите ви са толкова добре, колкото са и на снимката и изглежда толкова сладурски върху ногтите ми. Буквално ви сте докупени с ногти. Между другото, тия от миналото видео от Темухол бяха от Джамбу. Така, тук вече имаме едни такива панделки за гривнички. Едно от последните неща, които разопаковаме. Това беше така на гривничка. Са тези Boho Style стикери. Да, нещо като Boho Style. Такъв стил йога, медитация. Как се каже? Хора, как се каже? Тук някъде ще го изпиша. Clean Girl. Clean Girl. Да. И накрая, не, има още неща. Така, тук имаме много стикери. Окей, дайте да извадим един на рандом страници. Изваждаме. Не са само такива, има и всякакви други. Сега не съм да извадим, защото мога да подобря. Всякакви стикери има. Яки са. И накрая имаме такива лепенки, ако не ми стигнат тези, които има в контекста, да се споделя. Не, хора, бързо свършиха нещата, дали малко по-късно, аз вече си сложих ногтите. Тези скъси ногти, хора, са просто уникални. Седат ми уникално и са наистина много удобни и лепилото, с което ги залепих, е много добро. Но сега ще тестваме ето тези два уреда, защото това го заредих, а пък на това му сложих батерии. Така, първо ето това, което всъщност е нещо като... не знам как да го опиша, такова, дето ви прави пара. Окей.
Дано се вижда парата. Не знам дали я виждате. Много е яко. Много хора много освежава. Това също е вода, която сипах тук. И сега преминаваме към следващото, което е ето това вентилатор, че сложих му батерии, така че сега да го тестваме. Ето може да видите вятъра. Честно казано, охлажда доста добре. Но ми харесват и двете неща.